So. Колеги, това са част от организаторите по повод събитието, което Локомотив Пловдив организира. По повод 90 годишнината на клуба, под мотото Локомотив Пловдив за Пловдив. Както знаете, на 6 септември, с участието на редица клубове, както и групи, с две-три думи ви анонсирам това. По-подробно могат да ви кажат организаторите. Здравейте на всички. Благодаря за това, че сте тук и желанието да отразите събитието. На първо място бих искал да кажа, че такова събитие правим за първи път във връзка с честване на годишнина и се опитахме да направим по-мащабно, така че хората в този град да се докоснат до идеята Локомотив. Не на празно слово на Локомотив Пловдив за Пловдив. Събитието е отворено за абсолютно всички граждани, гости на Пловдив на този ден, така че да могат да дойдат да се забавляват заедно с феновете на клуба. Поканили сме, освен футболните срещи, сме поканили няколко от хитовите групи в България, именно БТР, Абсурд, една от най-известните пловдивски банди Айвари Туайлайт, които след матчовите ще се погрижат за доброто настроение на хората и общо взето предполагам, че това ще продължи до полунощ поне. А иначе като начало сме подготвили срещи на детско-юношеската школа, като ще се направят демонстративни матчове на децата, така че родителите да могат да видят всъщност какво правят техните деца, как се учат и докъде са стигнали с уменията си по футбол. Един атрактивен турнир между 4 отбора на феновете на Локомотив Пловдив, който ще бъде веднага след децата. След което вмъртахме последния момент в програмата един приятелски матч, който на практика може би ще се яви като бенефисен матч на мъжете на Спартак Пловдив, които знаете, че тук преди няколко дни се разпадна отбора поради финансови проблеми с 19-ките на Локомотив Пловдив. Като освен всичко това, в рамките на деня ще разположим и кутии за помощи, свързани с Спартак. Всеки, който иска да помогне на този клуб и на тези момчета, които се разделиха, разбира се, не по тяхно желание, реши може да го направи. И накрая след този матч вече контролата между представителите клубове на Локомотив Пловдив и Спартак Мион, словенски шампион. Така ще приключи спортната част на деня и веднага след това вече започнат концертите, за които вече говорихме. Всичко това събитието ще се проведе, концертите ще бъдат непосредствено пред стадиона. Тук към входа на където през линейките ще се разположи голяма сцена, която ще бъде диагонална, така че да могат да се съберат много хора. Съответно сме се погрижали да от сутринта до края на деня, до последния момент, хората да имат възможност да се хранят, ще има разположени достатъчно места, където могат да се вземат и бира, и храна, и така нататък. Да, за всичко това сме се погрижили. Остава хората да се подготвят и на 6-ти да дойдат. Благодаря ви. Може ли само да се представите? Радко Врагов се казвам, един от организаторите, които се занимават с организацията. Това може би най-важното нещо не казах. Абсолютно безвъзмездни концерта, абсолютно безвъзмездни мачове. Всичко е с ход свободен. Пак казвам, правим го за всички пловдивчани, независимо от техните футболни пристрастия, каквито и да са те. Да, благодаря ви, колеги. Ако имате въпроси, ако не успех с организацията, събитието, ще сме там. Благодаря.